Лято е. Парите са за плаж, не за парфюми, нали? Точно за това реших да пробвам ароматите на парфен, които са вдъхновени от едни от най-известните парфюми, но на много по-добри цени. Първият, който си взех, е номер 732, вдъхновен от табако ванила, лек, стилен и подходящ за вечерите на морето, когато искам да се усещам луксозно. После номер 753 в разфасовка от 50 мл, вдъхновен от Lost Cherry, сочен, плодов и лятото му отива на 100%. И за финал класиката номер 756 Бакара Руж. Трае цял ден, уха е на лукс, а опаковката е от 100 мл. Любов от първото впръскване. И трите аромата са ми много любими и много познати. Имала съм всичките до един в оригинален вариант и смело мога да кажа, че тези нямат разлика. Така че, ако обичаш хубави парфюми, но не ти се пръска цяло състояние, парфен си струва. Миришат като скъпите, но без да обират портфейла. А сега отивам на плажа да тествам дали ще издържат и на солената вода. А ти последвай линкът и избери своите луксозни аромати.